Извини. Ти кога ли сме се виждали? Заповядай, влез. Ти разкажи една история, че един момник внеше на вратата. Да бе, и разказва, че някой продавал там круши, краставици, домати, не знам си какво. Боже, какъв ли е това? Не знам. Това не е някакъв циганин. Такъв явно. Ето го пак тоя. Сега како? Аз не съм си стой. Аз съм да продавам. Кой си бе? Какъв си бе? Как сега не съм продавам? Изчезни от това. Изчезни. Майде, че айде, изчезвай. Айде, Продавам ти ли за 10 лева? изчезни. 85 лева за 10 килограма. Айде. Чакай сега, моля се. Моля се, стуга ста. Гледам се, моля се. Продавам ти ли? Продавам Само да ми замолиш, изчезни. Продавам ти ли за 5 стотинки? 5 стотинки, како? Айде, изчезни, моля. 5 стотинки. Абе, изчезни. Абе, моля се, бе. Абе, изчезни сега. Како? Како? Како те той, моля се? Продавам 5 стотинки, ама Изчезни. Марица, 10 килограма. 10 килограма, 5 лева. Абе, Марица, какъв ти е твой? 5 лева. Моля се, 25 килограма. Изчезни, казах, изчезни. Не ме занимавай с това. Изчезни. Абе, моля се, сака. Изчезни. Абе, моля се.